Хора, имаме банкет от 6:30. Моята пешка седнала и чака новата песен на Галена. Сега е 6 без 2 и чака новата песен на Галена 22-22 да излезе. Пък хората идват вече и какво да направя не знам. Няма да стане, хората идват, отивам да я извикам, няма как да стане, после да се слуша песента. Пешке, хайде, молете се, приятелки моя, да вървим при хората, после се слуша песента. Днешке, ти ако имаш каквото се момче? Днеска не съм почула, казах си, че от 6 без 5 до 6 и 10 не ме интересува, ако ще и 200 човека сватба да имаш, няма да дойда. Новата песен на Галена, сега ми я прекъсна, махни се от тук, защото съм почивка и не ме вълнува как ще се спасяваш, с колко човека ще се оправиш, не ми пука за тебе, разбрали? Махай се! Няма да дойда! Няма! Тук ще стоя и сега сигурно втора чук песента за тебе, трябваше да съм първа си го пуснах. Ти развали всичко винаги! Пише, извинявай, мимичка, аз сама ще се оправя, че си слушай песента, извинявай, аз стивам.